вида само един мит, който не мисля, че е реален. Но хайде да видим пак, нали, може и да е реален. Ето са, след 4-та разумам люкса. И да... Поне искам да взема на люкса тая... танца и другите, нали? До танца искам да стъгна поне. Сега този мит е на Плезан парк. Точно, мисля, че ето тук. Сега ще го видим. Ако е верен, уоу. Ако не е верен, Тяга в Ютуб изказах. Хайде я да проверя. Да видим. Да, верим. Да, верен. О. О, бих казала аз. Уоу, найс. Това наистина било верно. Вече каска, нали? Не. Дайте го и тайния секретен бункер. Сега искам да видя тук какво има. What the fuck, но тук има още неща. Тук къде взимаме? Той от тук може да съм минал човек. Да, да ми хареса ключта с какво да ми имам плейдващите съм следващия път. До това, бай, пейсот.